Днес ще ви покажа една много лесна рецепта – картофени хапки на фурна само с 3 съставки. Необходими са ни 3 сварени картофа, 1 яйце и около 40 грама настърган кашкавал. Настъргвам сварените картофи в купа. Добавям яйцето и настъргания кашкавал. Разбърквам добре, докато се получи хомогенна смес. Намазвам хартията с малко мазнина, за да не залепнат. С ръце оформям малки хапки и ги подреждам върху тава с хартия за печене. Пека в предварително загрята фурна на 200 градуса за около 15 минути, докато станат златисти. Стават хрупкави отвън и меки отвътре, перфектни като гарнитура или бърза вечеря. Ако рецептата ви е харесала, абонирайте се за още лесни и вкусни идеи. Благодаря ви!